Здравейте! Вие гледате кратка демонстрация за влизане в виртуалната стая на Classroom.bg. Правя тази демонстрация на компютър с операционна система Windows 7, защото тя е най-широко разпространена в България. Но вие може да влезете в стаята ни също от Mac компютър, таблет или смартфон. Първо, отворете предпочитания от вас интернет браузър. В моя случай това е Mozilla Firefox. В адресния ред запишете Classroom.bg. Въведете вашето потребителско име и парола. Натиснете вход. Веднага се зарежда графика на заниманията за деня. Ключ за достъп до съответното занимание се появява 10 минути преди началото на заниманието и то само ако сте записани в съответната група. Ако посещавате онлайн занимание за първи път, от този компютър, трябва да изтеглите приложението Join Me. Слезте надолу в страницата и погледнете различните възможни операционни системи, за които може да изтеглите приложението. Ако и вие сте на Windows компютър, цъкнете на най-левия бутон Download Windows. Когато ви попитат дали да свалите файла, натиснете Save File. Щом файлът бъде изтеглен, го заредете. Натиснете Run. Появява се помощника за инсталиране. Натиснете Next. Приемете условията за ползване. Отново Next. Install. И изчакайте да бъде инсталирана програмата. Когато инсталацията завърши, ако натиснете Finish и тази отметка е поставена, автоматично ще заредите приложението Join Me. Ако ли не, може да заредите Join Me от иконата, която се появи на вашия работен плот. Чрез тази програма ще влизате в нашата виртуална стая всеки следващ път. За да влезете в стаята, трябва да копирате ключа за стаята, маркираме го и натискаме десен бутон Copy или Ctrl и C от клавиатурата. След това поставяме кода в полето. Натискате десен бутон, Paste или Ctrl и V от клавиатурата. След което натискаме зелената стрелка. Готово! Вече виждате работния плот на вашия преподавател. За да чувате вашия преподавател, натиснете малката зелена слушалка и бутона Connect. Вече чувате вашия преподавател. Добра идея е да изключвате микрофона, когато не говорите, за да не се чуват излишни шумове в стаята. Това става като натиснете иконата с микрофон. Когато учителя ви попита за нещо, може отново да натиснете иконата микрофон и да отговорите на въпроса. Трябва също да въведете вашето име. За целта натиснете на иконата Participants и натиснете Viewer, след което въведете вашето име. Това е всичко. За да напуснете стаята, натиснете зъбното колело и Exit this session. Exit. Задължително след края на вашия урок, трябва да напуснете и нашия уебсайт. Това става като натиснете бутона Logout. Благодаря за отделеното внимание!